какви стадии има хазартна зависимост? Тоест, колко сериозно може да почне да уврежда живота на човек? Етапите за развитие на зависимост, ако за това става дума, са същите като при всички останали зависимости. Проба, употреба, злоупотреба, зависимост. Като, ако мога така да се изразя, при пробата това е, да кажем, спорадични посещения. Може да е еднократно или може да е веднъж годишно някъде с определена компания да се отива. Това може да се определи като проба. Употребата е така отново по-спорадични посещения. Дали ще е в игрална зала, дали ще бъде онлайн, но да кажем, случва се, може да се случи този месец 3 пъти, може следващия месец въобще да не се случи, но има една по-честа игра, отколкото веднъж годишно, да кажем. При злоупотребата вече там говорим за доста по-зачестили игри, но при нея, да кажем, все още финансовото положение е добро.